Нека драпат, нека псуват, си зяпат и нека да се ратицапат. Нека ми излезе име, папира удаври ме, тук съм пак, влизам в рай. Всички електрони фенове ще отбележат, да отиват да се ебат по световната мрежа. Всички електрони фенове ще отбележат, да отиват да се ебат по световната мрежа. От няколко години пазаруването за Мартин е само няколко клика в интернет. И тази Коледа ще купи подаръци за най-близките хора от някои от сайтовете за онлайн продажби. През телефона, докато се разхожда в парка. На мен ми е по-лесно, защото стоя вкъщи пред компютъра, вместо да обикува 134 000 магазина, да се бутам с 100 човека, аз успявам да си разгледам нещата онлайн. Всички електрони фенове ще отбележат, да отиват да се ебат по световната мрежа. Запрете се пета от своя дом, www.ebtsfgsa.com.